Здравейте, приятели! Аз съм мистер Емчо. В днешния клип малко ще подсъкаме на Clash of Royale. Секунда, че нещо стана. Както да. Да. Секунда това да видя, мога да го преместя. Да. Както виждате, дека ми е ето това. Мускитарите. Добгарейно. Да, това е моят отбор, ако искате да знаете. 50 от 50 за... Така сега го правиме на... Just closed. Окей, направихме го. Хора, погледнете, искам да ви покажа нещо, дали заближите. Секунда, то мисля, че имаше така функция, дрелващ сам. Ето това. Виждате ли го? И сега влизаме тук на коронките, кланс и локал. И гледайте, секунда малко. Гадното на тази програма е, че няма стоп на пауза. Фък. Локал. На локал. И така, нека видим. И това. Почти сме на топ 200. Клан за сериозни играчи, LD3 се присъедини такова лидер по преценка на лидера, неактивност, кик, фармете, хейфън. Еми да, ето вижте аз колко купима. Вижте най-много максимум хайт трофейс, имам 201. И нека направим една битка, да не се издъним. Това ми приче така. Да му умре поне това. Пускам така. Така. Ще му я подаря колата, нали? Сега ще пусна тук така. Да му изиграм. Изиграме. Пускам Марус. Фук бе. Така. Така само една секунда, така малко, опа, дом. Ще направим пак моята тактика, да видим дали ще му изиграе или. Така, той ни пусна огромна пека, ние ще пуснем пеката и това. Поне съзнаем, че ако ни пусне някакъв скелет, ще го унищожим. Там. Опа, ще ме изиграеш ли бе, момче? Айде сега да видим. Бам! Бам! Май ще загубим. Да, питка не ми е успешна. Тенкс и поне взехме една купа, но както и да. Корона.
Но сега ще направим още една битка, защото няма как винаги загубили. Трябва още една направя, само да спечеля, да се върна короните и спираме. Така, чакаме. Сега ще пусне... Опа, какво не пусне? Опа! Ха! Какво правим? Сама ще загубим. Ужас. 105, пам! Съжалявам, че езиках, но... Сега какво ще правим? Лайтинга, сега чакаме и бам! И так. Няма човек, аз... Гледай, нищо не съм му набил! Сори, че така речу, ама... Казвам се! Къде го фърлих този лайтинг? Тук загуби някакви дик. Ама не, аз повече никакви дикови няма купирам. Губим. Еми не, хора, аз повече битки няма да правя. Сега ще направя мой дик. Ето така гледайте. Торнадо. Това е уникалният дек. Да, почваме. Но като запко прави дека ми, бе. Принцеса, що не? Моето комбо сега ще направим. Мога да направя
това с това и това, или пък това и с това и това. Ама вижте се какво ще правим. Бам, бам, бам и ша. Абе. Бам! Глед какво правим. Бам, тук. Кой ви казах, че това е най-добрият дек, бе? Взехме го, взехме го, взехме го, взехме го. Така. Добре. Приятели, това беше всичко от мен. Ако искате още подобни клипчета на Clash of Royale или пък на еди си коя игра, пишете. Ще се примеря, ще направя. И така, чао, чао.